Здравейте хора, аз съм Лео и скоро ще навърша 6 години. И това Рубик купче е скоростно и е купено от магазин Без паника. И сега ще ви покажа как може да го наредят всички хора. Ето така се реди Рубик купче. Всичките страни, ъгли и всичко си идва на мястото. И до нови срещи! И пирамидата следващия път, когато се науча.